но тези цени са много завишени, много, би казал, измамни от реалността, нали, ако някой не вникне в същността, защото търговците в много случаи правят търговска наценка с 100 и повече процента, като тяхния основен мотив е, че ягодоплодните са бързо развалящ продукт и много се изхвърля, много има брак. И по тази причина те да компенсират тези загуби, завишават цените, за да могат да си покрият тези бракови изхвърляни. Така че в момента на фона на тези цени от 19 лева за боровинките и за малините, например, в момента най-добрите изкупни цени в на борсите са между 8 и 9 лева за малините, а предприятията ги купуват на между 5 и 6 лева. Така че, ако някой си прави сметката, че ще насъди 5 декара малини или 10 декара малини и ще ги продава на цена 19 лева и на базата на тази цена си направи калкулацията и бизнес плана, той ще бъде много-много погрешен. Даже вече в момента имам и членове от асоциацията, които са така в центъра на туризма в Бургас и казват, че имат 5 декара малини и имат затруднения с реализация на продукцията на цена примерно от 12-13 лева и почват да питат на каква цена ги купуват хладилниците, за да могат да реализират голяма част от продукцията си, която не успяват да продадат. Като им казвам, че цената на хладилника е 5-6 лева, те казват, ами то няма смисъл, ви казвам, по-добре да ги изхвърля, да ги, вместо да ги карам на тази цена. Така че много трябва да се внимава с подбора на производството и най-вече с пазара.